както е известно, темата на днешното наше събиране е мъжът и жената, великото предизвикателство. В нашия живот имаме безброй изпитания, налага се да преминем през хиляди препятствия. Те са от различна степен и с различна трудност. Но този проблем, който стои в заглавието на нашата тема, общуването между мъжа и жената, от гледна точка на духовното познание, може да бъде окачествено като най-голямото изпитание в земния живот. Ще цитирам една мисъл на великия посветен поет, философ, мислител Йохан Волфганг фон Гьоте, който казва: златото се изпитва с огън, жената се изпитва с злато, мъжът се изпитва с жена. И ние можем да добавим, че и жената се изпитва с мъж. Според свещеното писание на християнството, Библията, по думите на Христос, Бог е дух, както е засвидетелствано в Евангелието от Йоан, 4 глава, 24 стих. В своята най-дълбока същност, човек също е дух. И както Бог няма пол, ние го назоваваме Бог, съществително в мъжки род единствено число, но това е условно. То не е свързано с неговата полова принадлежност, защото той няма такава. И тъй както Бог няма пол, а се проявява в сътворение от него свят в две полярности. Мъжкото творческо начало или Ян, или женското творческо начало Ин, в китайската древна философия и езотерична мисъл, така и нашият човешки дух няма пол. Такъв ние придобиваме само при въплъщенията си на физическото поле или в материалния свят. Известно е от духовното познание, че човек по принцип в своите въплъщения редува половата си принадлежност. Това обикновено става в рамките на 1 до 3 прераждания. В изключителни случаи до 7 поредни въплъщения човек може да съхрани един и същи пол. И понеже говорим за общуването между мъжа и жената и сме го окачествили като велико предизвикателство, каквото то всъщност е, нека да потърсим отново образец на поведение, включително и в тази насока, от тези същества, които без всяко съмнение са по-напреднали от нас в духовно отношение. Това са великите учители. Известно е в исторически план, че те като правило не създават семейство и не оставят поколение. Защо е така? Защо тези най-напреднали в духовната област хора избягват интимния контакт с другия пол? Ще цитирам учителя Бенеса Доно, който на един от съборите на Бялото братство в Велико Търново през 1922 година заявява с пълна категоричност: на окултния ученик не му е позволено и строго му е забранено да се жени. А кой е окултният ученик? Този човек, който е поел устремно по духовния път, работи сериозно върху себе си, култивира добродетели и е устремен към съвършенството. Щом като великият учител в лицето на Бенеса Доно извежда подобно правило за окултните ученици, колко повече то би трябвало да се отнася за самите духовни учители. Причините те, духовните учители, да избягват сексуални връзки, да не създават семейство и потомство, със сигурност са много на брой. Тук ще посочим само 3 от тях. Първата причина, според нас, е за да не допуснат възникването на нови кармични обвързаности, с каквито изобилства общуването между двата пола. В принцип, интимните отношения между мъжа и жената или са продължение на стара кармична връзка от предишно въплъщение. Ако не са, те по принцип създават някаква кармична обусловеност между двамата партньори, с много малки изключения. Втората причина, по наше мнение, великите духовни учители избягват сексуалните връзки, тъй като
посредством децата може да бъде поставен на колене, дори посветен от висок ранг. Ако, например, бъде изправен пред избора да пожертва живота на децата си или убежденията си. Един обикновен човек вероятно не би се колебал и би избрал живота на децата, на потомството, което е създал. Но великите духовни учители, които носят огромна отговорност пред невидимия свят и лично пред Бога, за тях това е на практика неразрешима дилема. И третата причина, според нас, е езотеричният факт, че те, великите духовни учители, са самодостатъчни, понеже са се съединили с Божественото в себе си. Пълнотата на общението им с Бога, Таня, заповядай, приятна изненада. Пълнотата на общението им с Бога и съвършената хармония между мъжкото и женското начало от тях обуславят липсата на потребност от външен партньор от другия пол. Техен партньор за вечността става самият Бог, пробуден и разцъфтял в душата им. На следващото място в рамките на темата ще разгледаме основните понятия, върху които можем да изграждаме изследването на проблема за общуването между мъжа и жената. Първото основно понятие е общо известно, то е брак или женитба. Най-елементарната дефиниция е, че това е формална връзка между представителите на двата пола. Тя е узаконена от обществото и се приема от всички като легална и нормална. Второто основно понятие, според нашето скромно мнение, е партньорство. Лично аз смятам, че това е водещото понятие и че то съдържа в себе си и първото, и много други. И ако решим да го дефинираме, то това е неформална връзка между мъжа и жената. И от гледна точка на духовното познание, действително това понятие е водещо. Партньорството може да получи развръзка в женитба, но това не е задължително. Женитбата може да бъде следствие както от пълноценно партньорство, така и от някакъв личен или взаимен интерес. Нерядко от материално естество. В твърде редки случаи и от двете, когато се съчетават истинското пълноценно партньорство и взаимният интерес. Каква е скалата от ценности, върху които следва да бъде изграждано партньорството, като водещо понятие в областта на междуполовите взаимоотношения? На първо място, разбира се, ще посочим божествената любов. Тя е фундамента на всички отношения между разумните същества. Заповядайте, сестра. Може пък да спасите курс. Божествената любов, за която говорихме в рамките на една отделна тема, която предстои да се превърне в фундамент на отношенията между хората въобще, в частност между половете, между мъжа и жената, и която е онази канара, в която изграждаме в момента в исторически и езотеричен аспект новата култура на шестата подраса, на петата коренна раса. На второ място е взаимното доверие. Не може да има пълноценно партньорство без наличието на доверие. Доверието включва в себе си богат аспект от емоционални преживявания, от ментална сигурност, от усещането за опора, за нещо сигурно, непоклатимо. То лежи, разбира се, в основата и на приятелството, но особено е необходимо в отношенията между мъжа и жената. На трето място, разбирателство. Разбирателството е свързано